Република Северна Македонија все още не може да се отърси от болката и шока. Въпросите са все повече, а отговорите все по-малко. С последна информация от Скопие онлайн включваме сега журналиста Владимир Перев. Господин Перев, ден на траур в Република Северна Македония и в България, съболезнования към целия македонски народ. Но, господин Перев, стана ли ви ясно на вас как един магазин за килими се е превърнал в дискотека? Прво да кажем, че жертвите вече станаха от 59 60, зашто почина и шофьора на линейката, којто цела ноќ и ден превеждаше починалите. Оште да кажем и това, че од сношти до денес група на млади хора кои се били в дискотеката веќе търсат помош во приматичните лекари во Кочани, одат в Штип и заминават на клиниките в Скопје, зашто след 2-3 дни веќе чувстват последиците од горењето на азбеста с којто е бил покривен тавана. Това се, да кажем, последните още по-лоши вести од кои ги имахме, зашто бројката на заболените веќе пораства поголема и поголема. Това е сега, за сега. Какво е станало с дискотеката? Веќе всички знаат и за се говори. Става дума за една корупција, за една огромна, безразборна корупција. Става дума за една држава во којато не можете да извадите един обикновен акт, а да не платите. Става дума за држава во којато допреди 5-6 месеци гражданите не можеха да извадат матичен лист за своето рождение без да чекат 15 дни. Држава во која не функционира електронната система, кадето можете да се видите каде сте родени, кога сте родени, какъв данък треба да платите, какво имущество имате. Всичко това не функционира или функционира само на вю да видите, но не ви важи като документ. Треба да отивате в некаква институция и там да чекате дни да подплатите. Става дума за една огромна бюрократска машинерија од повеќе од 150-60 хиляди души. Од всичките народности, националности и партии кои се в Македонија, кадето пренатъпкани во всички министерства, агенции, дирекции и не знам какво още не организации, седат хора кои седат едни други на глава, ништо не работат и само чакат коруптивен захват. Чакат од некого да получат пари вон својата плата, којато е обикновено просечна, да не кажем мизер. Најпечелившата работа в Македонија е да се работи в државна служба. Зашто ако отивате некаде да работите частно, имате милион пречки за които треба да платите, за да ги отклоните. Това е толкова тъжно, което казвате, господин Перев. И как реагира македонското общество? Видяхме вчера, че болката прерасна в гняв. Изпочупени прозорци, хвърлени камъни. Как реагира обществото? Това са првичните реакции. Това е кога при хората се измешат тагата, адреналина и безидейното бъдеще на тая земја. Тука треба да се воведат нови мерки. Отново. Треба отново да се устрои државната администрација, да си продолжи мислата. Земја во која банките се претъпкани од пари, но те не могат да ги вложат никаде, зашто секаде има административни пречки. Кадето државата не функционира. И малко е да се каже, че тая власт, която е сега, Смицковски, кој говори предходната власт или така е виновна. Не е тая власт на сегашната гарнитура виновна. Виновни се всички, които били предходно, които се основоположници на тая коруптивна система. Даже и партијата ВМРО ДПМН, која 10-12 години владееше с Македонија, има своето участие в тая работа. Това не е еден случај. Това не е само дискотеката. Дискотеката е значајна по това, че бројот на жртвите и на младите е огромен. Ние имаме отровен мазут, отровна нафта која труе народот низ Македонија, кадето се земани огромни милиони, кадето никој не сноси одговорност.
Време е да се земе решителна акција за реорганизација на државата. Като казвате тази решителна акция, господин Перев, очаквате ли да се надигне още повече обществото в Република Северна Македония след тази трагедия, да окаже натиск върху властта, за да се вземат мерки? Не мислим, че македонското општество в този момент постојат тие сили кои могат да променат токот на размисли на ова или било кое друго правителство. Јас и на друго место сам казал и сега казвам. Ние сме, кога говорим ние, говорим българите и македонците. Ние сме един поробен народ. Един народ кој още живее в духовно родство. Ние немаме сила да се съпротивиме на власта. Немојте, осеќам ви намека на въпроса. Говорите вие за демонстрациите в Белград и в Србија. Там живее един друг народ. Нали сме балкански народи всичките? Не ни ли обединява това и не можем ли да видим от Сърбия това в Република Северна Македония? Не е точно, че всички балкански народи се исти. Едните балкански народи се добили 2 световни войни, другите балкански народи се изгубили 2 световни войни. И тоа не сме ист народ, немаме иста методологија на мислење, немаме исти степен на образование, немаме иста психа којато се формира врз основа на тоа което нашите предци се го преживеали. В Македонија нема да има такова нешто което има и в Србија. Какво ще донесе обаче тези мерки, за които си говорим сега с вас, господин Перев? Какво ще ги донесе? Какво ще донесе тези мерки? Ако не е общественото недоволство. Аз очаквам правителството на Мицкоски да направи единствената разумна крачка към демокрацијата. Реорганизација на државната администрација и намалявање на броја на администрацијата. Това го очаквам като единствено разумна крачка и единствената възможност за некакво начало кое ще даде сполучливи резултати. Всичко друго се само одлагање на процесите и влизање на Македонија в нова криза. Много ви благодарим, господин Перев. Наистина много въпроси, които чакат своите отговори.